Така, айде почнахме отново трето видео. Ръцете ми са студени. Така, значи, срещу нас има... Странно, що не се е рефрешнал. Окей, рефрешна се. Така, има Gold 5 Mundo, Silver 1 Хекарим, Silver 2 Brand. Тоест, явно трябва да го бия, защото е най-слабата му дивизия. И ADC-тото е, бивш платино, сезон 7. И Сурак-т е сезон 7 платино. Явно те са дуо. Тие дваната са дуо. Мхм, сигурно. Да, ще потвърдя, ето това нещо е с малко. Значи Ренджи. Не, не са долу. Интересно. Интересно. Малко съм разочарован. Ренджи играе доста често дуо в последните си игри. Явно е решил да играе соло този път. Така, от това което разбираме е, че бот лейна ще бъде най-важният лейн. Хекарима не трябва да стомпва. И топлинията мундото трябва просто... Ако оставиш да фарми, ти ще му дадеш това, което иска той. Едва ли не, защото... Има 22 игри с мундо. И... KDA-то му показва, че... Да, също се води най-много е играл точно това. Той играе само топ чемпиони, между другото. Holy shit. 2. 3, 4, 5, 6 чемпиона. Грандма, веселка, мерси за Паула. Играва Ясо. Не умира често. Това е. Има средно за 22 игри, има 3 умиране с Мундо. Евентуално да го пушваш нон-стоп и да... Да бягаш от лейна, да се биеш някъде другаде. Не знам всъщност каква стратегия трябва да има на топа. Окей, малко с този HP по-малко ще бъдем. Защото се разсейвам. Той ще пуша сам лейна в мен, аз не трябва да направя нищо вече. Трябва само да чакам за HP, за HP-то да им станат малко. Няма смисъл да рискувам повече. Това не успея, че не успея да взема това мине, не ми харесва. Окей, това не трябваше го удрам. Я да видим. Добре, той успява да пушва, но не взема повече минене от мене. Но успява да ми вземе много от HP-то, което не ми е приятно. Изобщо. И той не е главно, той е главно заради пасивката, която има. Mm-hmm.
реално е лорда. Окей, това вече е тупо. Това че ме удари, това не ми хареса изобщо. Ще трябва да пусна още една пушен. Окей, в момента тия мини ще се пушат към мен, не трябва да се излагам допълнително на риск. Ще го оставя. О, what? За жалост трябваше аз да ги бърна, иначе ще ли умре. В момента трябва да се реколна. Или поне да стоя в такъв рейндж, в който той ще очаква, че мен няма. Иначе ще се чаржа към мене и ще ме убие. Сега в момента е рисковано на това, което правя, да остана още на лейна, защото Бранда ще дойде всеки момент. Ей го и него. Сега ще върна от тази страна, тука. Да, тук трябваше да се реколна. Сега в момента съм принуден да остана за този лейф. Ще пусна още едно кил. И така ще се реколна. По-добре да изгубя само този лейф, отколко да изгубя повече. Окей, това е достатъчно. Ще използвам и макс. Окей, ето за това става дума. Значи трябва да преживеем early game-а и ще бъде всичко окей. Така, в момента ще изчакам и ще опитам за тия 50 секунди да му направя още 1 или 2 кюта, в които ще му взема демидж на самия него. Ако успея, ще му скоча. Не и преди това. Окей, накара го да се плаши, това е добре. Сега в момента хекърим, не го знам къде се намира, затова ще се реколна. Ето за това говорех. Това, че влезе с ultimate ме фиерна, иначе ще имам после чарм. И това, че гледах към него, беше зле. Моя страна.
Играе танкошка карем. Окей, няма да прави демидж. Не тръгва да. И все още не е тръгнал да прави това. Не е тръгнал да прави Trinity Force. За да има Insane Q. Просто презен съм е много по-добър, отколко на Рамос в момента. Окей, това би е добро. Вау. Дат боли. Това, че успя също да предвиде на къде ще тръгне и ще ми направи да ме стъни, беше брутално. Е, не знам брат, че защото W-то ми прави път толкова малко демидж хоришит. Окей. Това беше малко предателство от страна на Рамоса. Е, такива неща искам. Още едно кил да направя и умирам. Окей, той вероятно ще дойде пак. Там може да сме сигурни. И затова вина, възможно най-бързо пуша клиента си хора. Може да направя това. Защо вземем HP в момента? Защото идеята е с това HP да направя ето този айтъм. Ето. Обливиан Орб, който направи след Морел на Омекон. Е, не, не, това е че брутално от всякъде. Сега трябва да се ръкон отново. Три пъти ме удари ултимейта му. И видяхте, ако не бях се взимал този чип, ще да му убия. Цял в момента това е ганото, че те ще ми вземат миния на Уейва. И няма да го убият. В крайна сметка. А може и да го убият. Това е.
Окей, okay. Билдам много Magic Resist. Ще взема тоя лев. Реле? Реле? После си ултимейта. Окей, имам мога да секвам, имам мога да секвам. Няма мога да ги убия, така че по-добре е просто опушу. Окей, за мен е добър трейд, в смисъл да му да избягам за ултимейт. Добре се знае работа да прави. Това е разликата между джунглър и нямаме джунглър. Защото въобще началото казах, че човека, който ни би трябвало да играе джунгъл, всъщност не играе джунгъл. Не мейнва джунгъл. Интересно, че мудото фарми адски много. Я вижда, че те лечи, че той е най-особия. Той е бая танки. Тая сурака, ако си мисля, че ще ме убие, много се лъжи. Окей,
Don't hold back. В момента ще правим Void Staff заради Мундото. И много добре, че той пушва насам. Виждате Magic Resist и другите ще започва да правят също, виж колко много Magic Resist има. Интересно, че той колко малко сега ще се опита да ми вземе мидлейна. Need red now, holy shit man. Виж, what the fuck is this shit? Really? Really? Wow. Сега в момента ще отида на топа. Ако тя мога да дефендва топата, ще е много добре. Ей, вероятно ще мога да убия тая Каиса. Окей, тя се скри тука. Само ще третне така. Няма да се опитам, няма ще трябва да използвам момента си. И е съпърната пак, разбира се. Не знам, брат, че кой как успя да си възстои толкова много HP. Явно нещо не разбирам с това. Нещо не разбирам с... имаше нещо, което е хилна. Но не беше хила, защото не го чух. Странно. Нищо. Вау! That's the damage. Къде си има 10 асиста? Уху! Найс! Наистина не знам, нещо е хилна, но не мога да разбера какво. Дали е било пасивката? Не мисля. Не хилва толкова много по принцип. Ай ми не пасивката е това. Бутуша. Да е хилни за около 300 HP, малко много ме се вижда. Тя след като ме ултимейтна. Отбя да си към толкова. Интересно, трябва да разлучи той герой. Ще отида на топ линия. Ето това, че тя тръгнаха да скачат на. What? What? You can't fight? Damn. What? They've exhausted their use. Явно той не знае какво прави чемпион, но не знае как всъщност прави демидж този чемпион. И със сигурност не е този начин. Don't you trust me? Не можеш да убиеш нещо, което е 100-100 и има 3000 HP. Нямам Void Staff все още, но прави демидж. Не разбира защо се бият все още. Но да, той е Unranked, това правилно скочи върху сурака. Сега съм принадлежен да си тя.
Е, това, че ме форсаха мея да дойде и ни всичко да знае. Това беше грешка. Не може при положение, че няма завършени главни айтеми, с които може да правиш демидж, трябва да се биеш. Това е много лошо. Особено също такващим, който пък и също си има такващите айтеми. И сега това е проблем, че е тоя лев, тук ще го вземе тъпя Малкай или Ренектон. А това не е добре. Това не е добре хит общо. Защото сега в момента няма да се завърша Void Step-а на време. А, не, също ще го вземе Рамос, извинявам се. Окей, добре, отиваме на бот, значи. Заебе. А. Окей, ще мога да взема още един лейв. Който ще бъде срещнете, той тук някъде. Охо, даже може би е тук. Holy shit. Много мисля калкулация. А, пето ги. Хе-хе. Чистито. Сега ще църковна. О, не, също се убиха хекера му. Вау, найс. Окей, аз идвам. Окей, това вече не беше чепа. Тоест аз може би не гледах това. Не? Няма да се предаваме. Окей, следващия айтъм е този, който трябва да взем. Мурелан Омикон ще е дал Grievous Wounds, няма да може той да се хилва, той да се хилва, на тая хил ще бъде по-много занижен. Дам, използва се хила точно. Точно когато пуснах игнайта мапка му. Дам, толкова много демидж. Две коса. 800 демидж ме напуска. Чарджа. Но тъпо, че си пуснах игнайта точно след като тя си пусна ултимейта и по този начин се възстанови с... Колко беше? 20% повече HP ли? 40% повече HP. Дам, битка ми отне много повече време да убия. Тая игра, ако продължи достатъчно дълго, ще спечелим, защото да, Ког'Maw играе late game. О, да. Блейзър ми направил 500 демидж. Уху! Секси.
Ще има достатъчно да не еднат. Дали? Сигурно да, ще мога да. Ще мога да не еднат. За жалост. В последните файтнет всичките бяха на малко и аз си гриди и исках да, както се казва, да пусна блъд, както се казва. Това е, как му се вика, желанието да скочиш напред да убиеш някой, е такова, което замъглява всъщност разума ти да играеш по правилния начин. Много зле. Окей.